Ние продължаваме с Веселин Марешки, председател на партия Воля, който е вече при нас в студиото. Добро утро, добре дошли. Добро утро на вас и на българските слушатели. Закона за горивата предизвика протести и разделение между малки и големи в бранша, но ми се струва не чак толкова голямо и фрапантно и не можа да ги скара чак толкова, колкото изпокарам членовете на коалицията Обединени патриоти, които в крайна сметка го внесоха този проектозакон. Вчера Валери Симеонов слушах, каза, че в този закон, като го е чел, останал с впечатлението, че са го писали големите в бранша, не е писано от вносителите. Вие какво мислите по този въпрос? Аз смятам, че с този и поредните няколко гафа, които направиха от ВМРО и лично господин Каракачанов, вицепремиера, покориха нови върхове и направиха своеобразен голям шлем от гафове. Нали, като се почнем от този тежък лобистки закон, който самите вътре в коалицията си го говорят така и казват, че е написан в някои от големите централи на големите компании, които оперират и трябва е насочен към събарянето на малки и средния бизнес, които са изключително само български граждани, български малки и средни фирми, а в крайна сметка е насочен срещу целия български народ, защото загиването на малки и средния бизнес в бранша ще доведе до рязко поскъпване на цените на горивата и ново ограбване на целия български народ. Аз това ще ви питам, преди да влезем в конкретика. Тази битка между големите и малките в този бизнес ще повлияе ли в крайна сметка, независимо от изхода, на цените на крайния потребител на горивата? Абсолютно, стоп, то това е. То е иначе защо някой да инвестира в тези неща? Да не мислите, че някой се е сетил случайно да прави такъв лобистки закон. Най-вероятно, който е трябвало е платил на когото трябва, за да се случи този закон, а щом плащаш, ти после си търсиш да си набиеш инвестициите. А вие като сте в този бизнес, не знаете ли кой на кого е платил? Вижте, те, българския като народ всичко няма тайни, но трудно се доказва това нещо. Тоест, може би даже не е толкова трудно. Въпрос е на желание на службите да ги хванат, защото аз знам, че за много от далаверите има информация, но са им удобни такива хора, държат ги по този начин, те са зависими и са им удобни за участие в властта. Какво да ги хващат? Те, вносителите са ясни, знаем кои са и казват, имат аргументи, при това много сериозни. Емил Димитров казва, ако има 7000 незаконни бензиностанции, тогава те не трябва ли да излязат на светло? Това не е ли един огромен проблем за държавата и за бизнеса? 7000. Абсолютно удобен е, само че вижте какво казва Красимир Каракачанов. Той казва, няма какво да се лъжим. Истината е, че през така наречените малки бензиностанции минава голяма част от контрабандата и няма да чета всички изречения. Той няколко пъти повтаря, че през тях минава контрабандата, но накрая изречението завършва. Трябва да мислим как тези фирми, за които преди това казва, че минава контрабандата през тях, да не пострадат от някакви санкции или изисквания, които могат да им попречат да се развият. Тоест, от една страна те са носители на контрабандата, но от друга страна не трябва да ги пазим и да се развиват и да правят още по-голяма контрабанда. Това показва една безпомощност на малкия коалиционен партньор и всъщност в крайно време и ние днеска и на Борисов ще му кажем това нещо да ги разграничи. Той няма един коалиционен партньор, той има три коалиционни партньори по-отделно, защото няма как в една коалиция половината, т.е. един партньор да има няколко различни мнения по всяка тема. Аз лично като гражданин не мога да се ориентирам к техните послания. За НАТО, против НАТО, за контрабандата или против контрабандата. Ще говорим за коалиционните отношения, но сега поне се опитвам да се ориентирам във вашите позиции. Вие как гласувате на това? Отхвърляте го? За кое? За проектозакона за горивата. Проектозакона ние го подкрепихме. И ще ви кажа защо. Защото малките фирми в бранша преди месец много активно, сега ако ви покажа моята кореспонденция, всеки ден ми пишат. Дойдоха при мен и ми казват, много ви се извиняваме, че когато това мачкаха, трепаха и така нататък и продължават всъщност, ние бяхме също от тяхната страна, като мислихме, че ви сте врага в държавата. Сега разбрахме, че ви сте правилният човек и искаме заедно да се борим с системата. Тоест хората, сега бизнесмените усетиха, че аз съм правилният човек. Сега трябва на хората да им се качат цените на горивата, за да видят, че когато някой прави някаква саможертва и се бори за техния интерес,
трябва да се обединяват около него, а не да продължават да подкрепят партии, които постоянно ги ограбват и вкарват такива лобистки закони. Майте, противоречията, за които вие говорите при вас, също ги има, само че ги наричате еволюция. Кои противоречия? И по този начин на... Нямаме никакви противоречия, кажете ми едно противоречие. Еми, ето, до сега слушах за това, че е несправедливо спрямо малките. Абсолютно несправедливо и спрямо българския народ. Еми, а подкрепяте? Подкрепяме го, за да може да го усетят. Значи хората го усетят. Само когато го усетят, разбират ние срещу какво се борим. Ние се борим, не получаваме никаква подкрепа. Продължават такива лобисти като Каракачанов да си вдигат рейтинга и да ни обясняват колко е хубав и как прави хубави неща. Виждаме Султанка, виждаме господин Динев за орден Стара планина. И с такива безобразия, понеже се замаскират, хората не ги усещат. Трябва наистина господин Динев да получи ордена, да ни се смее целия свят. Трябва хората, този закон да влезе в сила, за да разберат колко е зловещ. Как малките и средните си заминават, а целият български народ страда. Това е истината. Някой ще каже, вие сте в конфликт на интерес сега и говорите заради... В абсолютен конфликт на интерес съм, защото от една страна, като голям в бранша, имам интерес малките да бъдат смазани. Обаче, от друга страна, като гражданин, който иска държавата да се развива добре, аз искам малките да ги има, за да има конкуренция. И за да не му обвинят в конфликт на интереси, че примерно ние искаме да сме в сивия сектор и да има сив сектор, ние го подкрепихме този закон, защото ние не искаме да има сив сектор. Добре, като сте вътре в тази тема, последно, защото искам да вървим и по другите, да ви попитам според вас, контрабандата кой осъществява в сектора, малките или големите? Няма как контрабандата, дори накрая някой от малките да участва, да тръгне от малките. А има ли такива големи, които поддържат такива малки, за да минават оттам нелегалните им горива? Абсолютно, точно за това. Скачени ли са едните с другите? Точно така е, тогава тази битка как изглежда отстрани, че се води помежду? Има всъщност... Ами има голяма част от малките и средните, те не са в контрабандата. Но някои от тях са в контрабандата и те са скачени към някои от големите, които си прокарват контрабандните горива през тях. Това е цялото, т.е. не е, че всичките малки са контрабандисти, но някои от тях правят тези неща и затова сега наказват целият малък и среден бизнес, което няма да реши проблема. Което правите и вие, практически, за да докарате нещата до там, че да се осъзнае безмислено. Аз това разбрах. Точно така е, да. Ама не е ли много рисково това движение? Не е рисково, защото ние ми казваме, че следващите избори, ако ние спечелим изборите и участваме в управлението, ще отменим този закон. Ще махнем парите, които се дават за армията, махнем фирмата на Султанка от пазенето на пазения от НСО партиен дом, така наречения. Тя, между другото, там даде някакъв отговор и каза, че не е била тази фирма, не е печелила, докато тя е била замминистър, а преди това. Еми да, само че аз тук четах някъде, че пък вече откак е във властта, 8 пъти ето във вестник Капитал, приходите на фирмата скочили 8 пъти, откакто тя е във властта. Валерия Велева, случая крещи със своята злоковност. Е, това са публикации, ще ви кажа. Велизар Енчев, Султанка е метафора на прогнилата държава. Но аз бих казал Каракачанов, защото той ги допуска тези неща. Султанка, тя е една пионка в системата Каракачанов и ВМРО. В момента през ВМРО се вкарват всички най-тежки, най-лобистки закони в държавата. Всъщност ВМРО е троянския кон на ДПС в така наречената патриотична коалиция. Те ще разбият чрез него патриотите, така наречените патриоти, ще се го дръпнат, но той беше при Бареков. Сега го пратиха при Волен и при Валери, след това се го дръпнат, че го пратят при някой друг. Това е ВМРО. Това са е много тежки обвинения, които правите за лобистките закони. Те са факти. Да не ви аз да ги вкарах тези лобистки закони. Вкара ги човек от ВМРО. Ще ви обвинят в това, че говорите без доказателство. Нека да ме обвинят, а те в много неща ме обвиняват. Въпросът е, че хората накрая виждат малките и средните, дойдоха при мен и очакваха ние да свършим работата. Да, ама аз сега се притесних, като казахте за малките и средните и че ако спечелите изборите следващия път, ще го отмените този закон, защото като гледам агенциите, какви рейтинги дават на партиите, излиза, че сте под чертата за сега. Вашия личния се вдига малко, обаче за сметка на това на воля пада. Не пада на воля, дига се бавно, но вие също ли смятате, че честните и почтените, тези, които не ги обвиняват с никакви далавери, нямат право да участват в парламент? Аз считам, че ние в момента сме малко, но хората почват да се събуждат
и на следващите избори ще имаме по-голям резултат, защото считам, че българите не искат само крадци и лобисти да има в парламента. Те искат и нормални хора да има в парламента. Те каквото искат си го избират, това е другата логика. Нали има и други извън парламента, които много се оплакват, че не са в него, ама те не са в него, защото не са избрани да бъдат. Точно така. Ние обаче сме избрани и аз мисля, че с нашето поведение на практичност, на работа в полза на хората, опит да бъде защитен техния интерес, все повече хора ще ни припознават. Ето дадах ви пример. Примера с малките и средните, даваме примера и с хората в Шумен, примерно, които ежедневно ми пишат добре защо в Шумен така ни ограбват, ами защото от Шумен е избран депутат Емил Димитров от ВМРО, а пък няма депутат от Воля. Като има депутат от Воля, ще спра да ги ограбват в Шумен. Аз се опитвам, ВМРО е на мушка заради Емил Димитров основно или всички там ви виждат проблеми? Не. Основно е Каракачанов. Той е злия гений и днес ще отворим очите и на премиера, защото Каракачанов, докато премиера си върши работата по европредседателството, и получава високи оценки за външната си дейност. Да, Каракачанов в България казва, време е премиера да се събуди и да не седи само и да се радва, като Макрон идва и го потупва по рамото. Тоест един вид Каракачанов смята, че премиера си спи, което в случая с него наистина е така. Крайно време е наистина да се събуди от този сън и такива хора да ги изгони от правителството, защото те дърпат и правителството, и цялата държава назад. Вас не ви харесва, че Каракачанов критикува властта, в която се намира? Не ми харесва, че вкарва само лобистки закони. Това е което не ми харесва и че по някакъв начин... Вижте, аз ще ви дам... Това всичко е само... Вижте как го описва... Това с предложението за Динев за орден Стара планина. Това е страшно безобразие. Това е толкова дързък опит за подмяна на човешките ценности, като продължението на Динев да бъде удостоен с най-високото държавно отличие, Стара планина. Такъв дързък опит не си спомням. И няма как да търсим отговор на въпроса, каква е причината за лобирането на Каракачанов. Разбрах ви, дадохте различни примери, от които стана ясно. Едно изречение, защото времето ни изтече. Едно изречение само да ви прочета. Добре, щом искате да го прочетете, аз ви предлагам... Това само заради няколко незабравими вечери на яхти на олигарси няма как да стане. Красимир Каракачанов едва ли е толкова самопрожитварен, за да се направи такова морално каратири. Воля на мястото на ВМРО, съгласна ли е да влезе заедно с Сидеров и с така да попитам, защото се опитвам да извлека логиката. Воля е много по-голяма от ВМРО. Ние на всички избори, на които сме се явявали, сме ги побеждавали с много. Няма как да сравняваме. С изключение на тези сега, защото... Не, на тези те не са явили самостоятелно. Те се бяха явили самостоятелно... Аз ви не ме питате за Валери Симеонов и за Волен Сидеров, ви ме питате за Каракачанов. Каракачанов сам не може да влезе никога в парламент. Да, и ако излезе, вие бихте ли влезе в тази коалиция? Не, Каракачанов първо да се яви на избори. Да спечели избори, да получи подкрепа на българския народ повече от 1%, защото те никога не са получавали повече от 1% самостоятелно, освен с Бареков. С Бареков, да, той... Вижте, това е политическите плевели са най-вредни за България. Разбирате ли? Хора, които вегетират, паразити, които вегетират на гърба. Малко като оферта ми прозвуча на финала. Заслушах се. Много ви благодаря. Не, няма да заместваме никого. Това сме благодарени. Благодаря ви много. И ще се виждаме пак. Ще си говорим пак с вас. Благодаря.